България от Гоце Делчев до Пловдив 202 км. Ето го ветерана в колоната, трикратният победител в българския тур Павел Шуманов. Как си, първо? Добре, благодаря. Защо изостана вчера? Малко подцених ситуацията и не видяха, че от всички отбори лидерите са отпред. Очаквах да се стигне, обаче уви не се застигне. Нямаше как. Тази разлика отчаиваща ли е вече? Може ли да се стопи? Не, според мен всичко свърши. Тия, които са отпред, там 25 човека, между тях може би ще е победител в обиколка на България, дано да е от нашия отбор. Как усети чужденците? Българин или бегач от странство? Много е сложна ситуацията. Вчера само 5 българина имаше в първата група от 24 човека, което е за предишни години така никога не е било. Да се справят, че помагаме с каквото може. 60-та юбилейна има ли сантименти? Ако не се лъжа, това е 17-тия тур за теб. Да. Аз спечеля 40-та юбилейна, сега сигурно ще приключа с 60-та юбилейна. Може би ще приключа вече с спорта си кариера след тази година. И се надявам да наблюдавам и 100-та юбилейна. Веско Михайлов, директорът на обиколката, има много работа през тези дни. Как се завъртяха нещата? Наред ли е всичко? Аз смятам, че всичко в момента върви добре, въпреки че все още е рано за оценка, но вчерашният етап най-дългия в обиколката, най-тежкият, който се очакваше да бъде, и така се стана. Станаха добри разкъсвания, но претендентите за обиколка за спечелването са в тези 20, които са отпред. Разликата необратима ли? За някои мисля, че може само да са кандидати за етапни победи, но не повече. Какви трудности имате с организацията или всичко е гладко? Нямам оплакване, всичко върви добре. Насякъде в етапните градове кметовите се отзоваха много добре, както и тук в Гоце Делчев. Кмета господин Москов, за съжаление той отсъства, в момента е в Китай, но всичко е направено перфектно. Българите остават ли с шансове? Да, разбира се, има в тая група, в която са лидерите, така да ги наречеме, групата на лидерите, има и българско участие. Евгений Балев вчера намери място в тройката. Защо не първия, втори? Така се случи. Състезателите от Катюша бяха трима, аз бях сам. И когато си сам е малко по-трудно да успяваш да парираш всички атаки. Но разликата е малка. Надявам се нещата да ги коригираме в последствие. Малка е между бегалците от началото на обиколката. Как стана това бягство вчера и защо издържа до края? В интерес на истината развръзката е започна Пако Мансебо, голямата звезда. Но после той не успя да прихване атаката в началото, но после няколко човека се присъединиха. Една четворка, втора четворка и той беше сред последните, които пристигнаха при нас. И оттам състезанието вървеше кротко и тихо до преди 60 км преди финала. Усещал си вкуса на успеха в българския тур, сега отново тежестта пада върху теб? Дано вкуса е хубав към края, да бъде сладък. Говорихте си вчера отпред с Пако и с другите, какво обсъждахте? Малко нервни като че ли изглеждахте? Не. Няма. Аз не искам да бъда нервен. Не искам да бъде състезанието празник за мен. Искам да бъдат емоциите позитивни. Руснакът Сергей Рудашков води колоната с общо време 5 часа 5 минути и 43 секунди. Той в Гоце Делчев облече жълтото трико на първия лидер в 60-та международна колездачна обиколка на нашата страна. Благодарение на бонификациите, втората позиция и разбира се на добрата си езда в първия състезателен ден, Евгений Балев от Хемус Вивел от Троян закъснява на второто място в подреждането с 11 секунди. На 13 секунди от лидера е Томаш Бучечек от Чехия. Има една група от 9 бегачи, които оформят класирането до 12-то място. Те са с пасив от 17 секунди. Между тях е и голямото име в тура Франциско Мансебо от Испания. По-нататък 11 бегачи с пасив от минута и 21 секунди. Тук има повече българи. Даниел Петров, Красимир Коев, Пламен Димов, Стефан Христов и Владимир Коев.
Това е групата от 24 състезатели, които с дата си украсиха началото на състезанието и вече са се прицелили към успеха. От 24-та позиция назад изоставането е повече от 15 минути, така че всички останали в колоната си мислят, че ще се задоволяват повече до края на надпреварата с моментни изяви и атака на етапната победа, а не чак толкова на нещо по-сериозно в надпреварата. 202 км в сърцето на Родопите до Пловдив, заедно с Тодор Колев, треньора на Хемус Вивело от Троян. Коментираме този етап. Започнаха атаки още от старта, господин Колев. Защо? Защото етапа предразполагаше да ги има. Още в самото начало на етапа имаше височина, която бе доста сериозна и която затрудни голяма част от състезателите. Много тежък етап, както казахте вие в Родопите. Сериозни изкачвания, много техничен маршрут. Това предразполагаше за интересна битка. Борислав Иванов тръгна напред в началото, Майер от Германия и друг германец Габел го последваха. Те така динамизираха надпреварата. Тук основната група е по височината, но в пакет. Състезателя на Цар Симеон от Пловдив даде тон за активни действия. После Андре Кардосо, лидерът до тук при преодоляването на височини от португалския тим Палмейрас, каза тежката си дума. Ето го и Георги Георгиев. За него ще стане дума по-късно в състезанието, но и той в първите километри много здраво завъртя педали и също влезе в нашия обектив. Определено интереса на състезанието бе продиктуван от самото начало от атаката на Андре Кардосо, тъй като аз мисля, че той не само е лидер в класирането за катерачи, но ще бъде лидер и на португалския отбор като цяло за генералното класиране. Много силен, в добро функционално състояние и раздвижването на групата стана именно по негова вина, тъй като той атакува сериозно. Не искаха така другите лидери в състезанието и най-вече отбора на Катюша Русия да бъде изтърван такъв силен състезател и това така наложи високо темпо още от самото начало на състезанието. Условията за езда днес бяха подходящи. Вятъра утихна, не валя. Да, това определено бе добре за състезателите, тъй като ако времето беше лошо, наистина етапа ставаше изключително труден, изключително тежък и мисля, че много малко състезатели биха завършили този етап. Лидерът Сергей Родашков се спотайваше ето тук някъде между 6-12 позиция. Често го виждахме и в средата на колоната. Защо? Виждахме го и в края на колоната, но това е от тактическа гледна точка. Много сериозна обиколка, с сериозен километраж, много етапи. Рано е още всеки да се хвърля в самото начало и в първите два етапа, защото, както всички знаем, има много тежък етап Бургас-Добрич, след това предстои Габрово, Шипка, Биклемет от Троян, така че все още сме в самото начало. Ето го и Светослав Чанлиев в компанията на Есад Хасанович от Сърбия. Вашият състезател също напомни за славните си дни с това откъсване, но повече от 45 секунди предмина. Двамата не успяха да вземат някъде около Сатовча. Тази атака отново беше от тактическа гледна точка, не с цел заминаване на Чанлиев. Той просто прихвана сръбския състезател. Нивото на Светослав Чанлиев е такова, каквото трябва да бъде и каквото е било и в предните години, но през тази година той е един изключителен грегар, изключителен помагач и работник на останалите наши състезатели. Ето я и картината около Доспат, където дойде часа на двама състезатели. Опитни бойци, стари приятели, Рикардо Местре от Палмейрас на 25 години и далеч по-опитния от него Красимир Коев, който дълго време се състезаваше в Португалия. През 1998 година дори Краси Коев спечели българската обиколка. Сега брани цветовете на новият клуб Добрич. Виждате как успяха много бързо двамата да натрупат аванс. Случайно ли Рикардо Местре е най-активният до тук в състезанието?
Аз не мога да знам дали е случайно или не, но мисля, че не е случайно. Мисля, че това е тактическа постройка от страна на спортния директор на отбора на Палмейрас. Той така да атакува, да бъде така двигател на колоната, за да може и мисля, че той работи за своя съотборник, носителя на фланелката за катирачи в момента, Андре Кардосо. Красимир Коев бе по-активният, той по-често взимаше смени, а докато беше свеж и Рикардо Местре се опитваше да налага темпо отпред, но някакси за един отрязък от около 15-20 км се разбра, че тук класата на двамата е доста различна в полза на Красимир Коев. Определено, Красимир Коев, това е нещо нормално за него, това е неговата сила. Неговата сила е да атакува, да избяга, след това много дълги километри да поддържа сериозно темпо. Правил го е не веднъж и два пъти и това много пъти му е носило успех. Тук в широка лъка двамата имаха аванс вече от 3 минути и 40 секунди пред колоната. Много лесно днес фаворитите парираха акциите. Ами да, те парираха акциите, но в същото време мисля, че тук допуснаха груба грешка при откъсването на Красимир Коев и отбора на Катюша мисля, че допусна тактическа грешка и до някъде и нашите състезатели от отбора на Хемус Вивело Толян. Какво имате предвид под тактическа грешка? Ами, първо и двамата състезатели през вчерашния етап са с първите групи. Красимир Коев има изоставане от Евгений Балев 1 минута и от лидера на състезанието. В същото време с равно време с Владимир Коев и аз мисля, че и отбора на Катюша и нашия отбор допуснаха тактическа грешка в този момент, което последствие можеше да коства много. Видимо вече бе, че Рикардо Местре няма сили да поддържа темпото на Красимир Коев, който някъде преди Пампорово се опита да подкани и с жестове своя добър приятел да бъде малко по-агресивен, но височината беше изцедила и двамата. Зад основната група не се притесняваше от тази атака, предстоеше едно шеметно спускане от Пампорово през Асеновград до финала в Пловдив, където фаворитите определено бяха съхранили онази енергия, която им е необходима да доведат нещата до успешна развръзка. Искаше ни се на всички да видим българска етапна победа в 60-тото юбилейно издание на това състезание. Разбира се, беше трудно Красимир Коев до края да се бори при тази неравностойна ситуация на пътя, след като неговият спътник в случая Рикардо Местре вече бе наистина в положение гроги. Ето тук Коев усети, че от акцията няма да остане и следа. Последните километри тактиката ви решаваше отново? Разбира се, последните километри така много сериозно започнаха да работят отбора на лидера, отбора на Катюша, също нашия отбор и така отбора на Уирпул Чехия и ние много силни състезатели в равнинните етапи. Именно последните километри бяха равно и те показаха своята класа, явно работеха за своя етап на победа. Това пък помогна до някаква степен на нас и на лидерите в състезанието. И така Красимир Коев бе застигнат. Тук двамата се опитаха да получат указания, получиха и бидони, за да се подкрепят, но за всички беше ясно, че от този най-съществен за етапа опит за откъсване нямаше да остане и следа. Ето го и финала в Пловдив, където състезателят на турския Брисаспор Георги Георгиев в последния километър нанесе своя удар и пръв пресече линията пред чеха Леополд Конинг. Трети финишира Йоханес Хайдер от Германия. Така българин спечели този етап, макар и да не се състезава за роден колездачен клуб в момента, а ето как и основната група с пасив от около 10 секунди също финишира в града под Тепетата. Ситуацията не се променя след тези повече от 400 вече навъртяни километри.